Добре дошли в моята школа по шофиране, която струва само 5 лева на месец. Не съм от онези психопати, които мислят само за пари. За мен е важно да обучавам едни спокойни и добри шофьори по пътищата на България. Колан по принцип няма смисъл да слагате. Не виждаш ли, че съм му? Гледай, то кара като тебе. Какво гледаш? Най-важното на пътя е спокойствието. Искаш да следва да я пукам кофата ли, бе? Ако някой се опитва да ви отнеме спокойствието на пътя, не се поддавайте. Айде, пе***! Какво ме гледаш с тришнярската си глава, бе, глупак? Спокойно. Спокойно, всичко наред. Къде караш, бе, нещастник? За спокойствието и благоприятното настроение много помага приятната музика. Дай малко от газ, все едно се движи, бе. Тия като теб са заплаха за движението. С чего то? С чего? Много или малко са 5 лева. Ще половея. Спокойствие. Тега ще ти***ката, нещастник! Те 5 лева не ми стига. Ще ти защо да пешеходна пътека? Само няма се ядосва. Ще си кажеш за 5 лева месечно толкова, но в същото време за 4,90 месечно в Хенди ще получиш много повече. Вземи таблет с 4-яден процесор само срещу 4,90 лева на месец. Бъсни го това пешеходец. Дължи ми 5 лева за един урок по рисуване. Какво ми макаш? Сега